Удари се в дървото. Тук стана не е много популярно, а? Видява борката на Google Maps, че някакви кози са минали. Не мога да стаи до Значи пазарих се с Кръпски да ми е леко, получих Бонев и Амбахор. Добър ден на уважаемите зрители. О, хубави ръкавички, а? Много хубави ръкавички. То корило ли се води това там? Горната част на лобиска? Да. Да, това е Кътина. Точно така, да. Излиза от тех и влиза в двора на комшиите. Кътински пейзаж. Аз тук съм карабе, тук има гео отляво, нали така? Да. Не, рибари. Това гео съм израснал. Аз какви риби съм. Такива риби съм ловил. Ловил си риби по-голема от 29. Я да ви знам. Ама ти се гониш, ама тук има сомове. Не забеляза, че съм с твърдак. Як ще се странно момиче, ендурото това. Забих синята вилка да се конкурирам с Дудовски, нека си на Киксеот. И минаваш на твърдак? Не, на Киксеот. Рила, Викуша, Люлин. Там Дудовски върти. И Лозан, да. Тая госпожица отказа да дойде с нас и ще си ходи на Викуша. Много само километрите ли? Не, може би само малко. Здравейте, зрители, ние отиваме на маршрут Батуля Огоя. Само че поне сме изроди машини, мръсни, гадни. Тръгваме на ход. Още от Новиска. Че даже от Кътина. Тук може да жулим асфалт. Ами да. Дясно, дясно! Изпира доста вода има обаче. Те са го и подпрели некъде. Тук е 2 километра. Как сме с времето? Айде тръгваме, 4 минути. Що съм успял на последния, че тук е баси боира? Добре беше. Да видят. Здраве, Жо. Добър ден. Много ми е драго. С една ръка караме, с другата... Кафенце. Днеска ще ти е много неравномерно карането.
Само вода си налея набързо. Колко ти е тънко колчето, просто не е истина. Село Батуле. Да кажем на здравите зрители, маршрута днеска от село Батуля. Е, тук е крайна точка, само да ви покажа крайната точка. Не е хубаво в началото да я посещавате, но не е лошо да се завършва с кръчма. Батулийски манастир. Ей, топа ваш тук е бата как гърмат краката, а? Чичо Цецо почна да прави джуренето в септември. Тогава обаче много ивенти има, мамо старай. С нещо се застъпва. Аз съм в темповия, само да кажа. 12 минути ми е темп. Абе, тук било хубаво, бе. Аз като съм го карал, винаги съм на 180 пулс. Тук е едно такова гадно. Не мога да дишаш. Високия интервал пак ще се падне на равното. Айде 4 минути на откат. Тия максове по-равно на мене не са ми полезни, защото никъде не правиш атака на равно. Ама и то се падна така. Здравейте зрители, ние сме движиме по маршрута на Джуренец до една махала ли е, село ли е. Нещо с Б беше, ма какво беше? Буковец. Буковец. Ето какво е яко. Там не го виждам. Въобще не го виждам, човек. Тук обикновено съм се залепил за някой щиглец от тия, дето после нямат шанс, ама набаира с мене и само му гледам газа. Айде още едно темпово. Като съм сам човек в тия зони е някакво, разбираш ли, епично мъчение. Тренировъчно 170 пулс човек ми е направо живото мъчение. А на състезание 170 пулс може да си приказвам. Абе, дали че ме стигне метража за интервалката. Оп! Каза се, лево! Ние над махалата ли трябваше да завиеме или преди това? Айде 4 минути. За уважаемите зрители вече мога да приказвам. Слезнахме на 150 плюс. Катериме тук посоката село Огоя с обещание за хубава пътека. Гората е дълбока. Лятно време ще е хладно. Тук е яко. Спираме, ако е чучка. Да. Дай 2 минути. Жестоко. Форма? Порило. Ма тия без костилки ли бе? Много си богат. Хуй къща. Чудесно. Много приятно. И една лада. Вързана ли е лада? Никой да не я открадне. Или той е искал да отиде до Кенефа с колата. Нещо такова е стана. Чудесно е, че. Направо. Аз бех по-скептично настроен. Тук пресичаме и главния път. Тук ми идва да си отключа окачването отзаде, обаче нема, с твърдака съм.
Естонко. Браво, бе! Ето така. Аз с пирон или кувала? Ай, кажи, да. Виж му главата тук отвътре. Има ли едно време се каним да го хубават? Не знам. Всичките са хубави дози. А тия джамове? Имало е стъкло некогаш. Аз съм ги доставил на времето, това са 75-та. Еми, Home point updated. Return to home. Удари се в дървото. Тук има и знал гимбала. Да няма нещо липсващо. Ще го видим вкъщи. Каква, значи тъмън изпище, батерията е такова, прибираме се вкъщи и зави в дървото. Това рамо е извадено. Първото, Извадено което е, да. И гимбала е изваден. Надявам се да е изваден сам. Едната перка е счупена, защото я виждаме там. Коя е счупена, е тая е счупена. Картина има, т.е. кабела не е скъсан. От другата страна е кабела. Е тук. Айде да понеме хубавата пътека са. Един бидон. Вода. Ивана, а? Тук нищо. Спирачки имаме ли? Съпление имаме ли? Що не спирачки, бе? Много си покинем гумите с хората. Стоп. Много приятна пътека. Супер. Просто разкошно. Какво ще кажеш? Жестока пътечка. Много як. Но. Ти. На това викам прекрасен междуселски асфалт. Много як. Малко верно не е Швейцария. Много красиво. И времето днеска мене некъде ми останаха краката. За петата серия не знам дали че има краци. Добре, винаги някъде. И изостанаха по пътеката. И там отсреща тия била са коме мине, да, ще една хижа некъде тук. Лескова, да. Вижте ги тия какви са дърветата. Защото си е целенасочена градина направо. Да, орех. И то как хубаво си подредил дървата, а? Да, бе. Само че тук сме вдясно. Некъде.
Момчета! Алекс! Тук е пътеката! Айде. Като гледаме бутаема. Къде сте? Сега ще да умре сега. Вика, нямам търпение да ти надържаш краката. Виж как съм ви научил, знаете си. Да? Тук стана не е много популярно, а? О, това е рано. Аз заради това маркирах пътеката. Видява борката на Google Maps, че някакви кози са минали. Отгоре е равно, бе. Не мога да стаи високо. Да. Да. Ето тук леко влево трябва да слеземе. Влеземе в кенефа на някой. Не знам, ама е много як. Ево нагоре. Той има хубав двор. Какво пише? Някаква дружба? Софийска комисия, водоносна служба. Аз и 32 година имал държавни служители. Видяхме средната! Взеха знаха тия. Колко сме аеродинамични, бе! Жестоко!
има там и още една имаше по-надолу. И там има кръча. 3. Вместо това Алекс ще ни води на Баир. Да видим нещо местно, нещо хубаво. Хубаво, колко да е хубаво, не повече от 20%. Ева си магистрата, като за дебели. Не сме ли надолу? И че еба си боба. Ajme, nego je. Да, зва. Верно се брата на ovo. Добро, има ли го? Treba. Интервалче пак. За какво? Е, тука, извади си джигяра, като хората. Сега малко вземем въздух. Имам чувство, че ще е стръмно. Надолу? Не. Просто качи не. Аз съм с твърдака и мешове. Цела мала тук, бе. Тия дет не са качвали Баир днеска. Това е спускане, бе. Само си мислиш, че изкачваш. Гледай какво спускане. 40% ги забрави да ги кажеш. Ти нямаш крака! Ти не знаеш, що е болка. О, батко! Това е твоето село, нали така? О, да! Благи неща и мало тук. Аз си мисля, че има само някакви скъпани колашки пъти. Но има и Баир. Тъмън пофалих спускането. Чисто, бе! Еба! Леле, кой има отдесно, просто не ми се гледа. Леле, не горя. Добре, Баира се струваше, пътеката просто е уникална. Чудничко. Браво, браво! Много трафик, бе! Си, момчета! Удри, бе! Да скаси мотора, бе! Оп! Нещо от хубавото глеснахме. Ей, че прекрасно е!
Бати, била джите, бати. Мисля много. Си. Ти как си на море или? О, краката ги нема, е там некъде на Батуле остана. По Баира бехме включили първа аварийна. И сега има някакви спекли циментови турби вместо крака. Алекс, откъде ще ни прекараш? Ама знаеш колко Баира нагоре, бе? Не искам, бе! Здравейте! Много далече, да много далече. От Нови Искър до Огоя и обратно. Значи пазарих се с Кръпски да ми е леко, получих Бонев и имам Бахор. Ма той с Кръпски щеше да е така. Той ще да умре вече. Става колото на ребро. Да, верно. Еми щях да се кача при него. Няма повече скорост. О, фак. Я, улица Козлодуй. Аз съм живял 14 години там. Да, бе, човек. И в един момент установяваш, че не си там, където си и че има още да си майката. Психологията е страшна. Абе, факт е, че Баира е приемлив. То по тия место трудно се намират такива. Ама лайко пресорлих бе, манчета. Къде е пътеката? Къде е пътеката? Търсе ми твърдака скапан в пилета. Нема да пцуваш, бе. Нема да пцуваш. Се приебием с тъпата дъска, бе. Не. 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 Чай, че нямам ток. За последната пътека тока свърши. Такава хубава пътечка. Сега. Каме. Фу! Майка ти! Дъска, бе! Мръсна дъска, бе! Новоискърската гледка. Да, ако бех дошъл на ход от нас. Сега щех да ви пцувам много. Ти сега се пцуваш, ама не е много. Сега не е много, да. Но тя па много пъхува тази пътечка. Тема малко да се прочитали в тази дъска от капшена. Кръчетата, бе! Къде сте, бе? Няма ги! Браво, бе! Чудесно! Живота е радост и така. Баир и после кеф. Какъв е този приятен фрирайд? Чудесно, уважаеми зрители. Издрудски ден. Здравейте! Супер! Тук ли карате, а? Да, ние бяхме на състезанието с... Да, точно така, помня. Да. Здрасти!
Това ли е нашата точка на раздял? Харесало. Беше яко. Много ти Изключително много се радвам, че свърши. Обаче! Да. Хайде! Айде.